Здравейте и добре дошли в Да добавим нула, къде се справяме с хаоса на съвременния живот и създаваме път към яснота, простота и свобода, особено във вашия финансов свят. Аз съм Зара и в днешния епизод ще говорим за нещо, което вярвам, че може коренно да промени живота ви – финансовият минимализъм. Това не е просто да разчистите гардероба си или да отмените някой абонамент, макар че сигурно ще засегнем и това. Става въпрос да използваме минимализма като начин на мислене, който да преориентира как харчите, спестявате и живеете. Така че ако се чувствате затрупани от финансови грижи или просто търсите повече простота, останете с мен. Този епизод може да е тласъкът, който сте чакали. В миналия ни епизод говорихме за това как изкуственият интелект променя сферата на личните финанси и как вие можете да го използвате за себе си. Дадох ви лесни стъпки и идеи, кои задачи можете да улесните с помощта на AI Agent за своя полза. Препоръчвам ви да го чуете, ако все още не сте го направили. Целият епизод можете да намерите в канала ми в YouTube или навсякъде, където слушате подкастите си. Днес продължаваме с темата за финансовия минимализъм, който се утвърди като един изключително популярен тренд от изминалото десетилетие. Преди да започнем, искам да отбележа, че нищо, което ще чуете в този подкаст, не е финансов съвет. Цялата информация, която споделям, е с образователна и информативна цел, базирана на личен опит и знания. Ако мислите да инвестирате или да вземете конкретни финансови решения, винаги се консултирайте с лицензиран финансов консултант, който разбира вашата индивидуална ситуация. Нека да започнем с въпроса какво е минимализъм. Минимализмът е начин на живот, който ни насърчава да премахнем излишното от живота си, за да се фокусираме по-дълбоко върху това, което наистина има значение. Това е мислене, основано на умишленост, където съзнателно избираме хората, вещите и дейностите, които носят реална стойност и смисъл в живота ни, вместо да позволяваме на безпорядъка и разсейванията да се натрупват с времето. Минимализмът не означава да се откажеш от всичко или да живееш с най-елементарното, както някои може да си представят. Не става дума да притежаваш само един стол или да ядеш едно и също нещо всеки ден. Вместо това минимализмът е внимателно подбиране на средата и навиците ти, така че всичко около теб да има своята функция или да ти носи радост. През последното десетилетие минимализмът се превърна в изключително популярен начин на живот, главно защото много хора се чувстват претоварени от шума на прекаленото потребление и забързаното ежедневие в съвременното общество. Фразата „по-малко е повече“ обобщава духа на минимализма. Намаляване на физическия безпорядък, за да създадем пространство за нематериални ползи, като спокойствие, свобода и фокус. Една от силните страни на минимализма е, че помага на хората да си върнат контрола. Като се отърват от излишните вещи, ангажименти и разсейвания, минималистите си възвръщат време и енергия, за да живеят по-пълноценно в сегашния, в настоящия момент. Това освобождава място за изследване на интереси, за затравяване на връзки и за преследване на смислени цели. Минимализмът насърчава и по-здравословно отношение към материалното. Вместо да трупаме вещи, които не служат за нищо, минималистите практикуват съзнателно притежаване. Те си задават въпроса: добавя ли това стойност в живота ми? А ако отговорът е не, то това е кандидат за изчистване. Ето само някои от начините, по които минимализмът може да промени живота ти. Минимализмът намалява чувството на недоволство чрез премахване на излишъка. Той освобождава графика и ума ти, за да се наслаждаваш на момента. Насърчавате да се фокусираш върху това, което те изпълва истински. Вдъхновявате да създаваш повече, вместо да консумираш повече. Подпомага личния растеж и по-добро психическо и физическо здраве и създава усещане за цел и свобода от хаоса на безпорядъка. В крайна сметка минимализмът е инструмент за намиране на щастие и удовлетворение. Не чрез притежания, а чрез живот с умишленост и яснота. И най-хубавото, твоето пътешествие с минимализма е лично и уникално. Няма правилен или грешен начин да го направиш. Става дума за откриване на това, което е необходимо за твоето щастие и освобождаване от останалото. През последното десетилетие концепцията за минимализма премина от маргиналното към масовото. Голяма част от този преход дължим на хора като Джошуа Милбърн и Райан Никодемос, познати като The Minimalists. Райан, ако ни слушаш, трябва да ми кажеш как се произнася това име. Те изградиха цяло движение около идеята да живееш с по-малко, за да се фокусираш върху по-важните неща. Това, което започна като лично пътешествие за двама приятели, скоро се превърна в платформа, която вдъхнови милиони. Техният документален филм, номиниран за Еми „Минимализмът", документален филм за важните неща от 2015 година, режисиран от Мат Давела, беше превратна точка. Той предложи честен, достъпен и често емоционален поглед върху цената на консумеризма и свободата, която носи простотата.
След това дойде и вторият им филм The Minimalist, Less is Now от 2021 година, който можете да намерите дори в Netflix. Още едно задълбочено изследване на силата на освобождаването от вещи. Но тяхното послание не остана само на екраните. Книгата им от 2011 година "Минимализмът. Живей смислен живот" изложи принципите, които помогнаха да се оформят много стилове на живот. През 2021 година те последваха с още по-задълбочена книга "Обичай хората, използвай нещата", защото обратното никога не работи, която разглежда взаимоотношенията, ценностите и психологическите промени, които идват с опростяването на живота. Важно е да уточним, че Джошуа и Райан не са основателите на минимализма като тренд. Концепцията е много по-стара, с корени в различни култури, философии и дизайнерски движения, датиращи векове назад. Те не са измислили термина, но направиха минимализма достъпен за обикновения човек. Дадоха му модерен, разбираем глас и помогнаха да превърнат абстрактната идея за живот с по-малко в конкретна, приложима и, може би най-важното, в модерна философия. Днес, ако отвориш YouTube или която да е социална мрежа, ще видиш създатели на съдържание навсякъде, говорещи за минимализъм. Някои се фокусират върху начина на живот, други върху мисленето. Ще видиш обиколки на минималистични домове, капсулни гардероби, предизвикателства за разчистване и хора, които ти показват точно какво притежават. Понякога дори се състезават кой може да живее с най-малко вещи. 3 ризи, 1 чифт обувки, 1 купа, 1 вилица. Няма нищо необичайно. Ще чуеш и за минималистични правила, като например правилото 90-90. Ако не си използвал нещо през последните 90 дни и не планираш да го използваш през следващите 90, вероятно е време да се отървеш от него. Или може би си чул за правилото 20-20. Ако нещо може да бъде заменено за под $20 или евро и в рамките на 20 минути, може би не е нужно да го пазиш за всеки случай. Едно име, което постоянно се появява в минималистичната култура онлайн, а кой знае, може би просто моят фит е научен така, е Мат Девела. Мат е режисьор, ютубър и една от най-влиятелните личности в сферата на минималистичното съдържание. Каналът му е пълен с честни, бавнотемпови, красиво заснети видеа, които изследват простотата, навиците, дисциплината и, разбира се, минимализма. Той е известен с това, че почти всеки ден носи едно и също облекло, не защото няма други дрехи, а защото умишлено разполага с няколко еднакви. Подобен навик стана доста популярен още от Стив Джобс, който редовно се появяваше на сцената в черно поло. А това беше човек, който спокойно може да си позволи всичко. Днес все повече инфлуенсъри и други публични личности също избират да носят едни и същи дрехи във всяко видео. Причината не е суета, а улеснение. Така се избягва нуждата от ежедневно взимане на дребни решения, като например какво да облека, което спести умствена енергия за по-важни неща. Същият принцип Мат следва и в ежедневието си. Обядва едно и също, притежава само една тенджера, един нож и няколко чинии. Това не е полза, а избор на простота и ефективност, който намалява умората и прави живота по-лек. Когато стана баща, дори се опита да приложи минималистични принципи в родителството. Имаше само една кошница, в която държеше всички детски играчки и всяка нова играчка, която не се побираше, беше дарявана. Обличаше новороденото си в еднакви дрехи, за да улесни сутрените, оптимизираше където може, не заради крайност, а заради умишленост. Дали този подход е дългосрочно ефективен или устойчив, това разбира се остава за дискусия. Всеки родител и дете са различни и честно казано този стил на минимализъм не е за всеки го. Но точно това е красотата на минимализма. Той не е универсален. Ти решаваш докъде искаш да стигнеш. Може да започнеш с капсулен гардероб, може да опростиш финансите си, календара, дигиталния си живот или просто да се отървеш от няколко неща, които вече не ти трябват. Ти поставяш правилата. Ти определяш как изглежда по-малко, но по-добре в твоя живот. И ако се чуеш откъде да започнеш или кого да следваш, има много създатели на съдържание, които вършат страхотна работа. Освен Мат Девела, например, аз мога да ти препоръчам да следваш Гейб Болт, който споделя по-практичен и пестелив подход към минимализма и личните финанси, или може би Малама Лайф, известна с спокоен начин на живот и намиране на радост в ежедневието. Тези създатели и още много други ни показват, че минимализмът не е да нямаш нищо. Минимализмът е да притежаваш избора си, да слезеш от потребителската въртележка и да си зададеш въпроса какво наистина има значение за мен. Така че, независимо дали те привлича естетиката, спестяванията, свободата или мисленето, минимализмът може да те посрещне там, където си. Не трябва да изхвърляш всичко утре.
Когато става въпрос за управление на парите, приемането на минималистичен подход може да направи огромна разлика. Идеята е да опростите финансовия си живот, да автоматизирате спестяванията си и да намалите разходите, без да се чувствате, че жертвате нещата, които обичате. Като опростявате финансите си, получавате по-ясна представа за това, кое наистина има стойност. Помислете така. Съсредоточете се да държите само това, което има смисъл във вашия финансов свят и изключете всичко останало, което не допринася за целите ви. Това не означава да живеете на трохи или да се лишавате от радост. Вместо това става дума за яснота и контрол върху това, къде отиват парите ви, за да можете да взимате по-интелигентни и съзнателни решения. За мен приемането на минималистичен подход към парите означаваше внимателно преценяване на разходите, приоритизиране на това, което наистина е важно и отказване от ненужни покупки, които натрупваха бюджета ми. Сега, когато разбираме минимализма като начин на живот, мислене, което премахва ненужното, за да се фокусира върху това, което наистина има значение, нека разгледаме как това изглежда в контекста на финансите ни. Защото ето какво е важно. Финансовият минимализъм не означава просто да харчите по-малко пари, само заради факта, за да можете да се наречете минималист. Той означава опростяване на финансовия ви живот, за да взимате по-добри решения, да намалите стреса и в крайна сметка да създадете повече свобода в ежедневието си. Минималистичните финанси са осъзнати финанси. Помислете така. Ако пазите само физически предмети, които имат цел, не би ли трябвало да направите същото и с разходите си? Сега, нека разгледаме това по-подробно. Когато говорим за финансов минимализъм, имаме предвид прилагането на минималистично мислене в области като вашите банкови сметки, вашия бюджет, вашите навици и харчене, абонаментите ви и да, дори вашите инвестиции. Защото дали осъзнаваме или не, много от нас живеят в своеобразна финансова мъгла. Претоварени сме от сметки, объркани от разходите си, използваме твърде много инструменти и не сме сигурни къде точно отиват парите ни. Проверяваме баланса по сметката си и си мислим как може да изхарча толкова много, за какво. Какво не е финансовият минимализъм? Нека размечаем една често срещана заблуда. Финансовият минимализъм не е да живееш ефтино, не е да изключиш всичко забавно, той не означава да се откажеш от всяко лате или хранене навън и в никакъв случай не означава да живееш в палатка без токи и с един чифт чорапи. Не говорим за това да станеш монах, освен ако, разбира се, това не е твоят стил. Това не е лишение, това е осъзнатост. Финансовият минимализъм означава да изчистиш бърхотията от финансовия си живот, означава да оптимизираш паричните си системи, така че те да те подкрепят, вместо да те стресират. Ето как може да изглежда това. Нека вземем един пример с банковите ни сметки. Вместо да имаш множество разплащателни спестовни сметки, които рядко използваш, може да обединиш всичко в една основна разплащателна и една спестовна с по-висока доходност или в някои такива, разбира се, колкото са ти нужни. Стреми се обаче да имаш само толкова сметки, колкото са ти нужни наистина. Това е лесно за следене, по-малко грижи. Нека да разгледаме един втори пример. Погледни абонаментите си. Наистина ли използваш всички? Онзи втори Netflix акаунт, приложението за медитация, което отваряш 2 пъти или случайно тестов период на Adobe, който забрави, всичко това добавя ментален и финансов шум. Откажи тези, които не използваш. Запази онези, които наистина харесваш. Бъди безпощаден в търсенето на спокойствие. Спри и си представи нещо. Събуждаш се в понеделник сутрин. Проверяваш финансите си. Не с ужас, а с любопитство. Всичко е ясно, знаеш точно какво влиза, какво излиза и къде отиват парите ти. Не си тревожен, ти си спокоен. Това е целта. Тази яснота не може да се постигне, ако финансите ти са зарити под пластове от транзакции, прекалено сложни бюджети, 17 имейла с касови бележки от услуги, за които си забравил, че плащаш и общо чувство на хаос. Защото умората от вземане на решение е реална. Всяко едно финансово решение, какво да купиш, кога да платиш, колко да спестиш, кое приложение да използваш. Всички тези решения увеличават менталното натоварване, подобно на решенията какво да си обличаш всеки ден. Финансовият минимализъм намалява това натоварване, като ти помага да взимаш по-малко, но по-добри решения. Така както минималистите държат само физическите предмети, които имат смисъл или радост, така и ти трябва да държиш само финансовите инструменти, разходи и навици, които подкрепят целите ти. С всичко останало може да се разделиш. Нека поговорим за това какво се случва, когато наистина приемеш този начин на живот или какви са ползите на финансовия минимализъм.
По-малко с финансов стрес. С по-малко сметки, по-малко задължения и по-малко финансови решения, мозъкът ти получава почивка. Не изпитваш паника всеки път, когато искаш да провериш дали си платил месечната си сметка, защото знаеш, че започва голямото търсене. Повече свобода и гъвкавост. Когато парите ти не отиват постоянно за вещи и задължения, се отваря пространство за нещо по-ценно – свобода. Свобода да спестяваш, да инвестираш в себе си, да имаш повече, което да харчиш за интересите си, дори да смениш посоката, ако нещо вече не ти носи радост. Може да поемаш рискове без страх, защото не си затънал в разходи, които те държат на едно място. По-добро финансово здраве. Минималистите обикновено избягват ненужните покупки. Това води до по-добри спестявания, по-умни инвестиции, по-бързо изплащане на дългове и постигане на финансови цели. По-добър фокус върху дългосрочните цели. Не гониш всяка разпродажба или импулсивна покупка. Вместо това, подреждаш финансите си според ценностите си и бъдещето си. Сега нека разгледаме няколко практически стъпки за възприемане на минимализма в нашите финанси. Разчистване на финансовия живот или минимизиране. Започнете като опростите финансовите си сметки. Колкото по-малко банкови сметки имате, толкова по-лесно е да следите парите си и да намалите объркването. Заложете на една кредитна карта без годишни такси, за да улесните разходите си и да избегнете допълнителни такси. Автоматизирайте колкото се може повече. Настройте автоматично плащане на сметки и трансфери към спестявания. Това премахва стреса от помнене на срокове и намалява умората от вземане на решения, правейки управлението на парите лесно. Създайте си прост бюджет. Когато създавате бюджет, поддържайте го ясен и прост. Използвайте ясни категории, за да разделите разходите си и задайте лимити, за да сте в рамките на плана. Включете семейството или партньори, за да работите като екип по финансовите цели. Бъдете гъвкави и коригирайте бюджета си, когато е необходимо, но винаги пазете финансов буфер за непредвидени ситуации. Помислете за използването на популярни методи за бюджетиране, като например правилото 50-30-20, което разделя доходите на основни нужди, желания и спестявания. Има много лесни за използване приложения, които следят разходите ви без да ви натоварват, което улеснява бюджетирания процес. Плащайте първо на себе си или инвестирайте. Сега е идеалният момент да започнете да инвестирате в бъдещето си. Било то за пенсиониране, бизнес начинание, жилище или за създаване на финансов буфер. Не отлагайте, никога не е твърде рано или твърде късно. Дори да можете да отделяте малка сума, например 1% от доходите си или 20 лева месечно, започнете още днес. Автоматизирайте инвестициите си чрез онлайн платформи, които упростяват процеса и премахват гадаенето. Вашето бъдеще ще ви благодари за ранния старт. Намалете импулсивните покупки. За да избегнете ненужни покупки, опитайте се да изчакате 30 дни преди да купите неосновани вещи. Този период на охлаждане помага да намалите импулсивните разходи. Практикувайте осъзнато пазаруване, винаги се питайте дали предметът подкрепя вашите ценности или финансови цели преди да го купите. Намалете размера, за да спестите. Прегледайте абонаментите и членствата си. Отменете тези, които не използвате или не ви трябват. Продайте вещи, които вече не искате, било локално чрез гаражни разпродажби, магазини за консигнация, бит пазари или онлайн платформи като OLX или подобни. Това не само освобождава физическо пространство, но и увеличава спестяванията ви. Даване обратно. Истинската свобода започва с оценяване на това, което имаме. Един силен начин да развиете благодарност е чрез промяна на перспективата чрез даване. Дарете най-ценния си актив – времето си. Доброволствайте сами, може би дори с семейството си. Има, разбира се, различни начини как може да направите това. Можете да помагате в местни кухни, които раздават храна на бедни, или да давате уроци на нуждаещи се деца. Помогнете на възрастните с пазаруването или домашна грижа, или участвате в обществени проекти. Има безброй начини да се включите смислено. Едно просто търсене в интернет може да ви свърже с доброволчески възможности наблизо. Вашите актове на даване не трябва да са големи. Дори малките приноси могат да направят голяма разлика в живота на другите. След като прекарате няколко седмици в помощ, ще видите, че вашите финансови предизвикателства са малки в сравнение с трудностите, пред които са изправени много други. Това осъзнаване ви дава силата да предприемете смели стъпки, за да преодолеете собствените си трудности.
Може би се питате, има ли такъв момент, в който минимализмът излиза извън контрол? И да, такъв момент има и на това обикновено му се казва фругалити или на български скъперничество. На повърхността минимализмът и скъперничеството изглеждат сходни и двете практики целят опростяване на живота, избягване на ненужни разходи и фокус върху стойност. Но разликата е в мотивацията. При минимализма идеята е по-малко, за да живея по-смислено. Основната цел е психическо и визуално пространство, спокойствие. Мотивацията е да премахнеш всичко излишно, което не носи радост, за да остане само най-същественото. Парите не са фокуса. Може да харчиш повече, стига нещото, което искаш да купиш, да ти носи стойност или красота. Например, минималистът би имал само 3 ризи, но от качествена материя и любим цвят. Не защото иска да спести, а защото не иска да се разсейва с избор или претрупване. От друга страна, при скъперничеството мотото е по-малко, за да спестя и планирам разумно. Основната цел е финансова ефективност, устойчивост и самодостатъчност. Мотивацията е да оползотвориш максимално парите и ресурсите си, като избягваш разхищения. Парите стоят в центъра. Всичко се преценява според възвръщаемостта, ползата и стойността за парите. Например, един фругал човек може да има 10 ризи, купени на разпродажба, ако това е по-изгодно дългосрочно. И няма проблем, че гардеробът е пълен, стига покупките да са разумни. Минимализмът се различава освен това и от културна гледна точка. Японският минимализъм в управлението на пари се фокусира върху осъзнатото харчене, избягването на разхищение и предпочитанието към качество пред количество. Това отразява култура на скромен живот, последователно спестяване и избягване на дългове, навици, предавани от по-старите поколения, които са били изключително пестеливи и практични. Интернет е пълен с видеа, които показват как японските семейства спестяват пари, като купуват по-малко, използват всичко до край и мислят в дългосрочен план. И така, стигнахме до края на днешния епизод. А какъв е основният извод? Финансовият минимализъм не означава никога да не харчиш, а да харчиш по-добре. Не е да живееш без нещо, а да живееш с намерение. Като опростиш финансовия си живот, отключваш свободата да инвестираш в себе си, да следваш това, което ти е важно, да можеш да кажеш не на стреса и да кажеш да на своите цели. Затова и може да започнеш с малко. Инвестирай в себе си, автоматизирай инвестициите си, като зададеш автоматични трансфери от банковата си сметка към инвестиционната си сметка. Направи си прост бюджет, откажи абонаменти, които не са ти нужни. Каквато и да е следващата ти стъпка, направи я, защото бъдещето няма да чака, а твоята свобода си заслужава усилието. Следващата седмица ще говорим за зелено инвестиране или инвестиране в зелени активи. Какво значи това и как да решите дали това е важно за вас. Това беше всичко за днешния епизод. Изключително съм ви благодарна, че отделихте време от деня си, за да слушате и се радвам, че бяхте с мен, за да научите нещо ново. Надявам се разговорът днес да ви е бил полезен и интересен. Не се колебайте да ми оставите коментари, да харесате и да изпратите епизода на приятел. Също така споделете ми какво е мнението ви относно финансовия минимализъм. Можете ли да си представите да живеете така или какво искате да чуете в следващите епизоди? На някои от коментарите ви ще отговоря следващия път. Благодаря ви, че бяхте с мен. Пожелавам ви страхотен остатък от деня и ще се чуем отново следващата седмица по същото време. До тогава и не пропускайте следващия епизод.